Окей, сега да видим да го направим пака, го направихме. Така, видим какво ще се падне. Това е гарантирано, тимо да си изън от Англия. Окей, let's see. Окей, I'm gonna close my eyes. Арай, ще затворим ще. Дай нещо хубаво, защото ще ти щупа главата, ако не ми дадеш нещо хубаво. Не. Ще има ли Кеви имат? Yes. Go 3! Coming, baby! Go 3! Coming! Ще ви щупа, ей! Юзбе! Дай го то, Кеви, насам. А, че то успех на всички.